Финап или китайска фурма. Още едно растение, което е много богато на всякакви хранителни вещества. Според някои изследвания има вещества, които в едно плодче са повече отколкото в ябълката, което в никакъв случай не означава, че не трябва да ядете ябълки. По-скоро трябва да разнообразите менюто си с няколко финапа. Отвъд това, че го разглеждаме като плод, това е много ценна билка. С нея започват лечението си много рецепти в китайската народна медицина. Тоест, може да съберете тези плодчета, изсушават се лесно и да ги варите на чай. На всичко отгоре съдържа достатъчно много фруктоза и чая ви ще е сладък, без да му добавяте допълнително подсладители, ако сте свикнали да пиете само сладък чай. Така че, финапа се залавя лесно, расте лесно, без особени грижи, не страда от вредители и може да му намерите едно място в вашата градина.